Здравейте, ние сега ще снимаме клип. Това при мен е Incubes-Money. Кире, аз. Да, аз Здравейте. съм Bulgarian Machine и днес ще играем Minecraft. Това е първият ми клип и се оцеляваме. И се надяваме да е сполучлив. Да. И така, ти беше канал. Money Play. Добре, пак ще ми ставиш линк да го сложа там долу. Може. Гледайте му клиповете на Лига. Ще снимаме и на Лига с него и с други хора. И други игри може. Да. Аз може да снимам на Outlast. Да ми се смята, така ще получавам инфаркт. И добре. И сега какво е? Събирам камъни. Хапане. Къде е планината от града? Творението на Майнкрафт. А, да е. На Microsoft. Ако изобщо продължим да снимане, по-натам може да станем повече хора. Може би. Да. Праш тук на готово в моята дупка. Снимам с Фрац, ако виждате, би трябва да виждате. Ще някой ще се заглушила. Не съм. Така ми се става. Да, ходим на планината от града, да, че там имаше красота. Че забелязвам, че клипа става безинтересен да говорим някакви работи. Говори. Говоря. Добре. По-безинтересните части може да ги скипваме, като например събирането на материали. Сега това е първи епизод, не, ама. Причината да снимаме един бас, че за 2 седмици ще изкарам повече от 10 абоната с един от моя клас. Повече от 10 ли? Да. Според мен, ако снимам на Лига, това ще стане за 2 клипа, ще се върна към 10 абоната. Защото, но повече играят Лига, отколкото Майнкрафт. Тук има кол. Нямам храна. Тук има прасета на скоро. Клипа ще го снимам много около 20 минути напълно. Или 15. Да. Добре, значи ще го бия прасета на пазар и ще паднат долу. Аз става нощ вече. Кога почнахме да играме, кога почна да се стъмва. Нали там, докато се направим настройки. Свинчо, ела да умреш. Може да Аз се може качих, аз да той се чуя. падна. Дали ще се чувам слабо, сега като направихме настройки? Не знам. Ако се чуем слабо, ще правим нов. И направо ще почнем от там, докъде сме стигнали, защото нали да са. Свинчо някъде. Така мога свинчо. Събирам храна. Тикви ли са или така ми се вижда? Аз имам 6 паржоли. Аз намерих тикви. И аз имам едно. Си печа паржоли. Добре, ако искаш. Тук в планината, не в планината, в града няма вече, защото докато изкопавам само ще ми пада грава на главите. Тук, печеш нещо. Сяп нас. Не знам, аз дори не знах, че има скин. Просто трябваше да си измислим и си измислих това.
стига толкова, нали, път. Не, ще се изхъба едно път коло. Ще ги замислите. Овец на хръбчета. Май спрях клипа. Ако са ти жълти Спрях. фреймо. Ще съм от само себе си се спрях. What? Как бе? Сега не ми се появяват някакви цифри. Я виж, Не ми се появяват някакви цифри, в смисъл. я натисни F5. Аз нямам пион. Това беше лек фейл. Да. Както и сега ще умра. Не, няма. Убил го, бе. Е, така остават и... Съжалявам за това, но просто за първи път снимам и изобщо снимам с апарат и... Не разбирам много. Тя работа. Преди половин час се опитах да снимам с OBS, но супер много лагише и го зарязах. Ти къде си обаче? Какво? На планета... Крипи! На планината от грава ли? Не, аз съм събирам храна. Пусни морков за такси. Айде бе, няма животни. Има скелет. Бе, зомби. Те бъде с зомби се не носят, ще има някакви ръченици играят, като ходят. Овце. Легла колко. Не знам. О, Те се могат... Не, паднах. Убива ми зомби вилигър. Аз ще умра. Не знам. Не, убивай го. Не ни трябва за сега не. Не, тук скелет на тук. Тук виждам лава. Да. И 3 пая. 2 паяка и една зомби. Абе, стига бе! Ще умрем още в началото. Да, ще умра. Сърце и половина са. Сърце! И той беше застрелян от скелета. Ще си ами райтените. Надявам се. Трябваше да ям. Не знаех си. Да. Виждам експенце. Къде са райтените? По дяволите. Не хванах лице. Нямам и айтемите. Добре, първо ние да се намерим, после ще намерим айтемите. Не. Намери ли? Имам толкова важни неща. Дърво. Като... Да. Не, още че не помня, не умрах. Помня, че беше в гора. Да. Тук май някъде. Някакъв таразан ще скачим по дърво. Не. Окей. Намери ли си? Не. Някакъв какво? Не си сигурен, Не. Мамка ма. Кой скелет е? Къде са? Не, че гледах. Абе, как ще ме... Че ме ще там, бе? Ай. Ма ако те пропусне стрелата, ти не може да вземеш, ама ако е с твой лук, може да се я вземеш. Да. И така е всяко. И аз пак ще умра, май. Добре, ела при планината от граба. Не, търси си айтемите. Абе, зарежи ги, айде. Да, ще ги зареждам, ама искам, докато не са се диспана, да ги потърся. Не помниш къде си умрял. Не. Ето навсякъде е гора. Не знам точно в коя част. Дали ще скочим? Добре, ще скочим в водата. Добро начало на поредицата. Да. Няма само тия, дето на ден си имат плъсни клипа, защото това дето се хванаха на бас, така правим. И аз ще умра пак. Скелет не дей. Скелет не дей. Скелет не го починявай. Скелет не дей. Но не е сигурно, защото понякога съм заед. И така. Нищо не сте видели. Това при планината от грава. Не. Аре бе. Не. Трябваше да ме айтемите. Не трябва. Просто трябва. Това е съдбата ми. И паднах при крипър. Ау! Не, скелет.
Ау. Добре. Тази планина от гръба няма края. Защо се опитвам да изкача изобщо? Това така красавица. Стига, бе. Нали сме вишкам на нормал, какво става? Ма на нормално ли това? Да. Да, бе. Аз се спавам по 1 милиард моба. И пусна го на такова, да няма мобове докато. Не, да, бе. Не, мога да умра още 1, 2, 3 пъти. 4. Само да мръш не професионално. Да. Той това ще говоря за професионално. Първият ми клип. Ау. Забиха се зомби скелета, бати пичат. Лава. Добре, тук защо има 1 милиард зомби? Ау. Те са се диспаунали, те не си сигурно. Аре, добре, ела пред планината. Ник. Вещица, зомби. Мъжки. Добре. Окей, пак умирам. Ау. Ау. Добре, Ау. това е на цели. Ау. Колко грозно. О. Добре, защо се опитвам да И пак ще умра. раздвоим? Аре, стига, бе! Ето те. Нека да бегам, нека да... Умри. Ето ме, твоят герой. Сега много внимателно. Безсмъртният Мони. Дали ще умра? Не, аз те пазя от зомбите за теб. Не, те пазя, съжаля. Ето ти, бедняко. Спасих ти живота. Да, живота. Живота ли мислиш? Не се гони, спокойно. Ау, стига. Ти ли му... Не, скелет. Пусто тук, бе. Крипър е гръмна. Аре, бе. Не. Три скелета има зад мене. Те се забиха помежду си. Браво, пичове. Крипи. Ела към дървото да го разцепиш. Сега. Не и преди да си намеря айтемите. Това го чух. Кое? Крипър. Аз съм без звук. Значи, около тебе е гръмна. Да. Не се разкрива. О, каква е готина тука. Ето към Тука е много яко място. Към Брезовата гора ли? Не, е горе. На планината. Да. Но вече пържолите ми свършиха. Вече сериозно почвам на цена. О, тук какво става? Да, ама трябва... Добре, сега изчакай само. Биго е това. Да пробвам само да си намеря айтемите. Ма... Какво? Използвам дървата тук. Тук як света и... Уверя да мога ако се генерира. И за сметка на това умрах до сега 5 пъти. Да. Сега Но това, драги зрители, ще бъде изрязано. Чата. Ще го замажеш нека така. всички да благодарим на Мони, че ни провали. Не. Да, изгубих съм 2 айтема и съм провалил. Да. Ама може вече да си имаме къщи и диаманти и всичко. Да. Дракона, а ти сега тук се лигаш с... Можеш и фул бикън с дямата ни купчите да имаме. Да, И съжалявам, аз съм виновен. да. Ау. Добре, като играеш сам, се развиеш супер бързо, като играеш с някой друг, умираш по 100 пъти. Тук още планини отграбал. И пак се изгубихме с тебе. Аз съм пълен с глупости.
Това ми трябва, това ми трябва. Това ми трябва. А. Държа. Той. Хайде, колко ще го метна в пилото. Добре. Изгубихме се. Много... И какво сме изгубили? Не изгубихме се един друг. Нищо. Да. Добре, много секси клип като за първи път. Може би няма да бъде качен дори. Да. Да, качим. Моля ви се дизлайкнете. Няма ми ги айтемите. Добре, разбрах. Да се откажа тези айтеми. То вече минаха 2 дена. Сигурно още си стоят някъде. Ще се самоубия тогава. Защо? С това поне съм добър. Останах едно сърце. Окей, пак се върна. Фърлям се някакво дърво. Паднах във вода. Човек да иска да се самоубие и да не може. Да, когато не искаш да те убиват, те убиват, а когато не искаш да те убиват, не те убиват. Така, респа. Вече почва. Да, само докато се намеря. Аз съм вече далеч от там да не спомня. Нищо. Дай да се телепортнем просто. Да, зрителите ще си затворят очите. За това грубо нарушение на правилата. Искаш ли да те трона? Да. То няма правила още, така че... Снудок. Яко, нали, когато примерно имаш въглища в печката, едно примерно ти останало там, ама няма какво да изпече. И остава едно коло. И е такова, дето примерно кирката колко е живота още и трябва да остава и на кола така. На кола ли? Да. Схващаш ли? Да. Сега да видим дали ще умрем от това. Това е най-добре. Хоп, хоп. Хоп. Аз съм котка. Като Окей. Не умирам. Като падаме на високо. Искаш да намеря диаманти са. Само ще изучи. Не. Това клип дали? Колко време стане? 15 минути. Това го направим до 35 да приключвам с това смотан клип. Не за нищо не стане. Така си е. Нищо не направихме. Няма да го качваш и готово. Не, ще Тан-тан. го кача, да... И ако не ви хареса клипа, дайте харесвам и да има колко харесвания. Колко не харесвания в скоби харесвания ще има. И колко харесвам, като ви харесвам, не смете дизлайк. Да видим колко дизлайкове ще има. Но, това ще е най-добрият клип в историята. Да. То с фрапс горе-долу колко време се качва един клип. Не знам, то няма за... Не знам, зависи. Трябва да го рендърнеш. Какво? Да го обработиш. Да, бе, да. Да, зависимо с как си го обработим. Тоест, как се обработя. Имаш да се учиш. Да. Сине. Тате. Ето там, нали, като
направиш клип, нали има някакво заглавие, ти като ти ли го пишеш или И ти го пишеш, да. ако ми заспи компютъра и още се качва в YouTube, ще такова, ще се спре ли? Не. Ако си изключи, да. Не, в смисъл, А, това не ако, знаеш моя компютър как се изключва. не знам. Така ще спре ли? Не знам. Как се изключва твой компютър? Нали там, ако натисна бутона, нали, за включване, направя само там направо ми се включва всичко, а не да го чакам Windows, глупости. Разбрали как? Да. Ами ще спре ли това? Правят ми свине. Смени. Изобщо няма убивам овце. Аз имам 3 кола. И събери за мен, аз ще убия с малко свине. И ще хода да намеря диаманти. Защото нали искаш. Добре, ма дай да се телепортни, защото така не. Аз съм горе, където беше планета да греем. Аз знаеш къде съм? Ела тука. Не знам къде, не знам вече къде да се върна. Да ти кажа ли корджанчи? Не. Се телепортни. Следващия клип ще се намерим. Хайде, са не, да трябва да намеря диаманти. Да. Искаш ли? Задължително. За 3 минути. До края на клипа ще намеря. 3 минути имаш. Защо? Така, защото за 35 ще снимам. За 3 минути, ара, изчакай. Без това, нали ти казах, че после съм на такова. И трябва да тръгвам. Ла-ла-ла-ла-ла. Аз стига с тази песен, че ме дразни. Добре, само не види. Добре. Ще си помисля. Дали да те постави. Я, Flower Forest. Той е 8 клас, аз съм 6, но мога да го набия. Не се много. Неговите умения, бойни изкуства. Да. Има черен план по... Дремене. Черен клан по дремене. И бял клан по карат. Имаш черен клан по физическо. И бял клан по карат. Много съм опасен. Ти дори бял нямаш, имаш само... Ти нямаш клан. Да. Гащите ти падат. И отивам за диаманти. О! Прасет изчезна. 2 минути. Не, ай стигаме. 2 минути. Ще намеря диаманти, не се мисли. Ако успее. Не за 2 минути. Мога и за една секунда, но искам да ги намеря. Ама сега като справя няма да света. Да. Никога. Да. Само следващия клип. Фул Diamond бронз. Аз тук като... Някак като се викавам низ. Тук няма. Голойчето. Тай съм тук побявам. И не знам какво трябва да търси. Ой, намерих блато. И... Айде, падай клипа. И... Ако ви е харесало, го лайкнете. Ако не ви е харесало, го лайкнете. Не забравяйте, това е много важно. И... Чао. Това е нашата. Не! Какво? Не съм справила, ще кажи. Да, и влизам в пещера. Добре, Изчакай само да видим дали ще намеря нещо. Изчакай сега. добре. Пребих се като куче. Мамка, това не е никой. Почвам купче на дълго да купая. Което е много добра технология, за да умрете. Ма, айде да намериш по-бързо тези маски, защото много се напрягам. Добре, Айрон! Първият ми айрон! и аз намерих ма го подмине. Аз такива глупости не събирам. Да. Само камъни събирам. Да. Ау. Нига. Нига. Айде ще спирам клипа. Не, бе, чакай. Сега намеря диамантите, ти казах. О, 3 скелета тук. Чао, приятел. Защо по дяволите има на 40 ниво лава? Стана. Извратено е. 100. Нали това скели сега ще ме намеря?
Сега ще тако. Ще намеря диаманти. Чакай. Ама вече 36. Срока за снимане. Нашите продуценти ще ни се карат. Спонсорите ли? Спонсорите, да. Тире баба и дядо. Които ми дават пари, за да накачвам клипа. За да не отвращаваш хората, да не ги отекчаваш. Макар, че за приспиване става. Да. Готов ли си да намеря Вместо диаманти? вече да им пеят песнички на бебетата, ще им пускат този клип. Готов ли си Да. за диамантите, които ще намеря точно сега? Изчакай малко само. Нали казаха, това малка Мартин от моя който ми каза, че ако снимам на английски, ще събера двойно повече абонати. Това верно ли? Двойно повече ли? Да. Ако са ти интересни клиповете, да. В смисъл да, ама... Нали все пак, когато повече когато да говоря английски. Добре, още 3 минути ти дам да намериш диамант. Да. Е! 2 минути и 16 секунди. Като се ръкс. Внимавай, защото имам бял кола. Ти нямаш ка. Да, гасти фас. Абе! Ще умра тук! Само... я го набита. Не са намирам диаманти. Не! Не! Да! Но пару, уря! И този клип... Чакай нещо! Този клип дали го качвам? Не знам, ма чакай сега ще намеря диаманти. Много Ако е намеря, забавно. ако намеря диаманти, до 5 минути ще го качиш. Как така? Ако до 5 минути съм намерил диаманти, го качаш. Ако не намеря, не го и готово. Добре. Аз Ла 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 ла. Добре, вече ще спираме след очите. Това беше първият епизод. Не, бе, чакай! Не, бе. Не съм говорила, аз няма да спирам. Това беше първият епизод. Лапис. Лапис съм бърда. Това Не се беше бъде. първият епизод, в който да разберете колко сме добри на Майнкрафт. И втори епизод няма да е така. Ние преди клипа си говорихме, че няма да се вземе на сериозно. Нали, Мони? Редстоун. Да. И че следващия епизод ще на сериозно. И това ще е. Чакаме сега още колко минути, между 3 минути, нали? 4. 30. След 37 почва. Не, казах 5 минути. For the diamond. О, какъв си ти, бе? Аз вече си бях направил красен стил и не си бях отворил инвентар. В смисъл, пари е такова. Как ще си я... Разбраве. Не, как ще си направиш красни тебе без да четвърш? Айран, добре, кол, айран, лапис, редстоун, лава, ама диаманти няма. Всичко без диаманти. Why you so bad this? Няма нищо, ай. Къде си са? Търси диаманти. Това го разбрах. И ще намеря ли? Гадате ли? Не. А. Мамка, няма диаманти. Днес да видя как му стигнем преди да вече. Дес. И да си играем лига. Само си на училище. А? Само си на училище. Защото не съм. Защо не си? Защото съм гангстер и си мога да си го позволя. Болен си. Не, Ако гангстерска. кажи бе. Да, ви вадя на учителката, не ни пише отсъствие и готово. Не се шегуваме така. Ама аз вече трябва да тръгвам. Още е редстоун. Трябва да тръгвам, Мони. Добре, сега намирам диамантите. Ги. Не, Намирисвам и на Това диаманти. беше клипа, той не намери диаманти и... Не, намерих. Да.